Здравейте! Сега ще се запознаем с опит свързан с водата, която е химично съединение, което при тайна температура е прозрачна течност, без мирис и без вкус. Тя заема 71% от повърхността на планетата. За опита ще са ни нужни 2 супени лъжици сол, буркан и яйце. Наливаме вода в буркана. И добавяме сол. И разбъркваме. Сега поставим яйцето. И виждаме, че то не потъва. Това е така, защото солената вода е по-тежка от яйцето. Сега добавяме чешмяна вода. И виждаме, че то потъва. Това е така, защото като добавиме чешмяната вода, която е чиста, намаляваме теглото на солената вода и яйцето става по-тежко.